Вие нямате представа това как липса на хората, липсата на човешки контакт е много важен в цялата тази история. Тази отдалеченост на пръв поглед, абсурдно е, но поред мен е така, приближи хората. Има положителна страна. Хората бяха много разделени около излизането от Европейския съюз, но сега с тази криза хората се обединиха и си помагат. Семейства се сближават, почват да отделят малко повече внимание на децата си, защото и децата са вкъщи. Изпъква отговорността, дисциплината и солидарността на испанския народ. Нещо интересно, което тук децата правят е, рисуват дъги. Всички знаем, че дъгата всъщност е символ на надеждата и това е нашата надежда, че това време няма да продължи дълго. Може би там е голямата надежда на голяма част от италианците в прераждането, в възкръсването от цялата тази история. Вечер в 8 часа, когато всички излизат по балконите и аплодират лекарите и медицинския персонал, всички пеем «Ресистире», което означава «Ще устоят» с надеждата, че всички заедно ще се преборим с вируса. Големи имена в италианската индустрия и политика дадоха много пари. Ламборгини не произвежда автомобили, произвежда ни шлемове, ни щитове, такива за лекарските екипи. Църквите, въпреки че са затворени за събирания и богослужения, те са отворени да подкрепят бездомни и бедни хора, които нямат възможност. Силно впечатление ми направи факта, че Ломбардия помоли хора, които вече са в пенсия, лекари, които вече са в пенсия, или млади хора, които сега завършват, да се отзоват на необходимостта от лекари и от специалисти. И бяха обявени 300 места. Отзоваха се 8000 човека. Хората не спират да общуват по телефоните, различни програми да използват за срещи, за да поддържат комуникация. Правим картички на приятелите и отиваме им ги слагаме в пощата. В момента хората се обръщат много към други неща, които може би са позабравени малко във времето. Връщат се към елементарни неща, като да готвят, да експериментират с готвенето. Отрицателната страна на карантината е, че има много самотни хора тук в Великобритания. Много възрастни хора живеят сами, а също така и млади хора. Тъжни хора с изписан страх в по лицата, които избягват да се докосват. Прословутата прегръдка на испанците липсва в този момент. Какво разбрахме от цялата работа, че това, което имаме на среща, никой не знае какво е. Че то отнема много човешки животи и че разбива много семейства. Дори ако ние се заразим и прекараме болестта леко, можем да я предадем на някой друг и за този човек болестта може да е много по-тежка. И това ще мине както всичко друго, но наистина ние трябва да сме по-внимателни и да сме в момента трябва да сме много загрижени един за друг и да си помагаме. Надеждата ми е, че в това ново социално пространство ще се роди новия живот, защото той няма да бъде същия, какъвто е бъде сега. Да. Тодо и Рамиен.